с нас, подкрепете ни. Ако не, наругайте ни. Използвайте откритите телефони. Говорете. Мълчанието е капитулация. България и Пловдив имат нужда и от вашия глас. Здравейте отново. Ще си говорим за могилата, антична могила в Строево, или той баш в Строево, доколкото разбирам. Не съм я виждал на живо, но нашия приятел, колега, сътрудник, пловдивчанин, архитект Дикичев, който от години живее в Ню Йорк, ни е пратил едно видео по повод едни идеи за реставрации или намеси в пространството. Очевидно архитект Дикиджиев се надява да възникне дебат и да не бъдат направени някои грешки. Най-напред няколко думи да припомня, че архитект Дикиджиев ни е изпращал свои спомени, коментари за реставрации в Стария град. Ще изброя кои къщи са свързани с неговия труд и са част от биографията му. Изпратени много интересен материал за баня Тракия, интересен и емоционален. И когато той пък и неговия ментор Бербенлиев не могат да спасат банята, това повлиява върху желанието на архитект Дикиджиев да напусне тази държава. И за Бербенлиев изпрати скоро спомени и така могат да се намерят в YouTube. Архитект Дикиджиев е роден в Скопия 1942 година, когато там са българите, тъй като баща му, художника Стефан Дикиджиев, и майка му, известната Кераца Висулчева, са пратени в Скопия да учителстват, завършват архитектура. Над 70 обекта са реставрирани по негови проекти или като методически ръководител. Говорим за Ламартиновата къща, където там има и метални новости, Балабановата къща. Тук смятам, че Балабановата къща е измислено патриотично име. Хаджи Балабан ли беше всъщност е последния собственик и разрушител на тази къща, която беше издигната отново. Коя година? Предишния. Там се е гърчела лампша ли беше и затова, представяте ли си, се прикръства къщата, за да не се гърче. Бирда, Зданова къща, Чалъкова, Георгияди, Черноземски, Месробович, Хинтлян, Славейко и така. Има заслуги върху Стария град, но остава до ден днешен критик на политиката, на тогавашното пловдивско ръководство, включително на начокултурата, който за много хора е икона, но не и за архитект Дикиджиев, тъй като той носи част от вината за обезлюдяването на Стария град, което е безспорен факт. И други хора са го. Така, след като напуска Пловдив, архитект Дикиджиев отива в Адис Абеба. Там те и други архитекти имате, беше мисля в Етиопия. Тогава, когато на власт бяха ляво ориентирани генерали или полковници,
Така, след това по линия на ЮНЕСКО работи в Кралство Бутан и от 1999 година се мести в Ню Йорк. Но от Ню Йорк не престава да наблюдава какво става в Пловдив и доколкото може участва. Така, сега да видим тази могила, която или гробница. Колеги, покажете една рисунка и една снимка. Извадихме. Може да се намери. Това е част от проекта за реставрация. А сега покажете другата снимка. Това е защитно покритие. Ето я как изглежда по проект на архитект Дикиджиев. И вътре е гробницата. Според архитекта, ценното в това, което той е направил и е изпълнено от майсторите, е, че това, което видяхте, е проектирано и отлято наведнъж от видим бетон. Това става началото на 70-те години, ако не се лъжа. След това се появиха много видими бетони, но както той описва, ще чуете, проблема е бил да бъде отлято наведнъж. А не както в други сгради на парчета, ли да кажем. Така, видимия бетон, който се определя в стил брутализъм, с своята, как да кажа, автентичност, как се връзва с археологическите останки и сега смисъл е, че архитект Дикиджиев се опасява от това, което се нарича социализиране и съоръжението да бъде, както казваме на народен език, изпортено и неговото внушение е такава. Чета. Тоест, след толкова години, доколкото разбирам, това, което виждате, е изоставено, вътре се събират пияници, някои път боклуци и от общината искат да променят и да място да стане привлекателно, но архитект Дикиджиев се опасява, че ще има боядисване, ще има уж естетизиране, уж социализиране, ще бъде сменена собствеността и в крайна сметка може неговия замисъл да деградира по някакъв начин, но той смята, че трябва да се оправи отводняването, почистването и да не се пипа, но позволявам се да прочета, как той не е изпратил писма до музея, до областния управител, до община Строево, включително и до нас, разбира се. Той смята, че няма нужда от нотариален акт върху това, което видяхте, и върху този бетон не трябва да се добавят мазилки, да не се закачват табели, да няма подвижен инвентар в защитеното пространство, като поставки, стойки, табла, кафе, хазарт, автомати, озвучаване, осветление и така нататък, което може би е част от проекта или от някакви идеи. Така, от Тодор Тодоров, ако не се лъжа, е който ръководи евентуалната реставрация, който ако случайно не слуша или чуе за това, е добре дошъл и той да каже. Той пише в отговор, че това съоръжение е напълно зарязано повече от 30 години
и по някаква странна причина изпада в юридическа дупка относно собствеността му. През тези години служи за място за сбирки на нискокултурни хора, пияници, наркомани и се събира боклуци и сега се полагат усилия да се урегулира статута, да се даде възможност на община Марица да се грижи за обекта и по стара българска традиция се появяват пречки, имайки предвид, може би, обструкциите, които идват от автора на проекта за това, който има и авторско право. Това е. Има още неща, но който иска, който се интересува, може да ги намери. В интернет има специална страница за реставрацията, да кажем. Има страница на Стоево, в което е отделено място на могилата и разбира се, в Фейсбук страницата на архитект Дикиджиев. В Ютуб има мнението и на архитекта, и на Тодор Тодоров. Има филм. Там може да видите и самата гробница, как изглежда отвътре. Не знам, ако някой нещо познава проблема, да каже, ако не, след минутка ще излъчим това, което ни изпрати Дикиджиев от Ню Йорк. Но преди това, тези, които се интересуват от историята на Пловдив и неговите старини, биха могли да намерят и по-старите предавания с участие по негово и по теми, които той поставя. И няма да забравя в коментара му, мисля, за Баня Тракия. Аз, между другото, архитект Дикиджиев за първ път или след много години го срещнах по повод банята. Той ми подхвърли, а аз там съм израснал в Баня Тракия, че е нещо безценно. 1000 пъти съм се къпал, но не съм вдигал поглед да видя. Та когато властта решава да я срути и той търси помощ, идва и Пеобер Бенлиев и много хубаво. Това го има в Ютуб, който се интересува. И големия Бербенлиев поглежда горе и ахва и замръзва. Но и той не може да се пребори с решението на партията и властта. И така тази баня изчезва и архитект Дикиджиев решава, че в този град няма какво да прави повече. Както се е случвало и с негови предшественици. Той дава пример с архитект Джаков, който издига къща на Джамбасти бек, къщата с куличката, и прави, между другото, един проект за запазване на Куршум хан с остъклен покрив. Но апетитите за този терен са били големи и проектът бива отхвърлен и Джаков казва майната му на Пловдив и отива в София. Представете си, ако днес имахме Куршум хан запазен. И те щяха да бъдат 1000 туристи на ден. Така, да не стане нещо и с могилата, да бъде направена като евтина атракция или да бъде нарушен стила. Това са опасенията, които коментираме. Така, колеги, айде сега да видим видеото и повече няма да коментирам.
пътниците на Райна княгиня, а също и на посетителите на антична гробница Строево от Петър Дикиджиев, архитект, автор на защитното покритие върху гробницата. Ню Йоркър от началото на века, но израсъл на върха на трихълмието над къщата Ламартин и посветил 15 от най-хубавите години на младостта на реставрация и консервация и адаптация и анастилоза на архитектурното наследство в Стария Пловдив и 6 тракийски окръга около града с около 70 обекта, както са описани от министър Ема Москова, наш колега. Кажем къщите Хинтлиян, Черноземски, Андрея Георгиади, не Димитър, Андрея Георгиади, която също е всъщност на Хаджикалчевото становище. Училището на дядо Славейков, Чалъкова къща, много са, да не пропуснем Ламартин, разбира се, която укрепих с стоманена структура, защото до тогава многократно е била поправена и не можеше повече да се кърпи с тесла и бички. Много сложно укрепване, което изкъпо и не се повтори друг път в България. Да не пропуснем Хаджиламша, която е неправилно наричана Балабановата къща. Тя е на един арнаутин, погърчен, покръстен и ревностен християнин. Беше по фотографии, по данни възстановена на празно място от мое ръководство и по мои чертежи. Преди да говоря за архитектурата на защитното покритие, ще се отплесна на архитектура, на археологическа тема, няколко думи, тъй като при всичкото ми почитание и уважение към Димитър Цончев, първият проучвател и публикувал гробницата, се оказа, че аз се наложи да опровергая неговата преценка, че тя е била покрита с лъжлив свод, с такъв свод, който е с надаване от двете страни, от двете стени, докато се срещнат в средата и се подпрат. Всъщност, дюлгерското око още от първото влизане го видях, че този камък е изчукан клиновидно. Неговото напречно сечение е трапец, не е правоъгълник, което говори за едно оформление на аркатура, арковидно, където добре оформени елементи се заклинват един в друг и се подпират по начин да отведат тежестите в страни към основата на арката, вместо вертикално право надолу, което е било неизвестно преди римската епоха, нито на древните гърци, които са използвали гредо подпорна система, чисто и просто, подпряни греди, нито на египтяните. Те не са умели да правят арки.
нито на вавилонците, нито на далекоизточните японци, китайци, пък и в Индия. Арката е измислена от римляните. Това е, което е много сериозна подробност във връзка с гробницата. Тя не е била похлупена нито с проста плоча, гранатна плоча, нито с стъпаловидни лъжливи сводове, а с истински добре оформен свод от силен Бог. Арката, която разширена в тая посока, се превръща в свод, цилиндричен свод, или пък завъртяна около вертикалната си ос, образува геометрията на купол. И оттам нататък се стига до чудесията Ая София, Света София в Константинопол. Тя е била защитена, покрита е с истински свод, действителен цилиндричен свод. Като се разбрахме с археолозите, сега може малко по-неофициално да преминем към архитектура и строителство. Георгиевски, така да се каже, като делови хора. Много бях радостен, като ми възложиха защитно покритие на гробницата в Строево. След тези гиздави възрожденски къщици в Стария Пловдив с техните еркери, с техните кубилични оформления, с техните стилописия, гиздосия, ми се хареса да имам така възможност да направя истинска архитектура, без реставрация. Много съм благодарен на архитект Пейо Петърлиев, който тогава беше директор на Националния институт за паметници на културата, след това стана министър, за това, че ми възложи тая задача. Самият дух, който се излъчва от гробницата, е строго, както обясна, той е безцеремонен, категоричен, строг и ми се искаше похлопакът върху тази сграда, този обект, да бъде по същия начин, като за вечни времена, без да бъде привлекателен, без да бъде секси. По възможност да бъде без всякакви модерни финтифлюшки, да няма електричество, да няма водоснабдяване и канализация, никакви инсталации по възможност, никакво обзавеждане вътре, никаква обстановка, никакъв комфорт, тъй като това не са това са уловки за туристически групи. Моите почитания, но тук не е Диснейланд. Това е сериозен обект. Това е истинска античност. Не е особено гиздава и покритието, защитната сграда в обекта, която ще се вижда отдалеко, защото самата
останка, тя е вкопана, тя е дълбоко. Но което ще се вижда отдалеко, трябва веднага да подскаже, че това не е махленското читалище или клуба на пенсионерите или пък как му казват, казино, игрален дом или нещо такова, а че е съвсем различно. Нещо напълно извън духа на обкръжаващото селище. Нарича се стил, архитектурен стил. Този бетон, брутализмът е видим бетон без червило. Много мъчно е да се отлее без да има шупли, без да има различия. Той трябва на един път да се отлее, така че по цялата повърхност да изглежда по един и същи начин. Да няма от сам едно, от татъка друго. Всички бетон трябва да се забърка наведнъж, да се вибрира много добре, за да напълни куфража. И след като се декофорира, вече той не търпи никакви кръпки, никакви поправки, никаква мъсня, никакви масилки, никакво боядисване, дума да не става. Никакво боядисване. И да си призная, паднах на прекрасна бригада от майстори и чераци, които си свършиха работата с достоинство и си просто браво на тях. Като казвам, че не желаях да има никакви инсталации, това е нарочно. Не искам да бъде привлекателен. Напоследък има един израз социализиране. Доста омразна дума, защото щом е с соц, аз изключвам. Аз съм се нагледал и наслушал на соц. Никакво социализиране, никакво комунизиране, никакво фашизиране, много моля. Да стане ли привлекателна обстановката, едно пространство почне ли да привлича, то веднага ще бъде обсебено от една или друга агитка. Ние говорим тук за една вековна останка, която вековна останка искаме да защитим. И да подчертаем все пак, да се вижда отдалеко, че има. Но ние не искаме това да се превърне в игрална зала, в казино, в Дисниленд, в Хахохендо, никакви възможности. Ще се върна на това, че не исках никакви инсталации да има в нито електрика, нито водоснабдяване, нито канализация до степен такава, че не исках да се тази плоча, която тук е покривната плоча, за да се отводнява от дъждовете, трябва да има водосточни казанчета и те се напълват с шума от дърветата, птици
почиства от селото, изобщо една беля работа, едно главоболие, което исках да избегна, като тези 4 прореза, които са от 4 страни, един от които е входният, където се влиза, над него плочата трябваше да се изнесе навън, да се изплеси като един улей, от който дъждовните води да се изливат като водопад пред входа навън, без да има нужда от водосточни тръби, от улей, от теники, от поддръжка и така нататък. Но експертният съвет на Института за паметници, който много високо оцени моя проект, ме посъветва да бъда колкото се може по-компактен, за да не се изнася извън петното, извън стъпката, да не изнасям такъв водопад към селото, за не знам какви съображения, но ме посъветвах. И така това остана в чистата си геометрична форма, без да има такъв водопад на дъждовната вода. Защо е с тези очертания, защо е точно по този начин? С такъв наклон, говоря. Просто това е свещеното авторско право. Така го виждам и така го правя. Аз съм много благодарен, че беше изпълнено по начина, по който беше замислено. И наистина, ето колко години, от 70-те години сега, си стои, дето се казва, без да увехтее, а дали го харесва еди коя си стринка или някой шуробаджанак или пък някое друго началство, аз не знам и не се интересувам. То е въпрос на вкус. Например, един Пикасо може да не се харесва от всеки го, но струва милиони като произведение на изкуството. Като уточнение за археолозите, аз бях много похвален